Здравейте хора, аз съм Тодор 503 и това е едно информационно видео, защо толкова много време не съм качвал клипове. Причината поради, че не съм качвал клипове, защото нямам време, занимавам се и мисля, скоро ще има една поредица с приятел, ще играем, ще разберете кой е. Ще има поредица, ще има PvP-та, ще има Skywars-ове, ще го заснема това. Другата причина, която е, просто ми се... друга причина няма. Това е просто, искам да направя едно информационно видео, защото толкова с много време нямам клипове. След една или две седмици ще има клип с един приятел, казах вече, и ще разберете кой. Надявам се да не сте се разочаровали, че няма толкова с много време клип. Ще има, планирал съм го и... До нови видения. Чао!